Здравейте хора, аз съм Алекс и днес ще ядем, покажи. Doritos Loot Chips. Айде, отвори. Ооо, трябва да го опитам. Вкуса му е 8 на 10. Не чувствам лютост особено. Шлац? Да, има за... една чушка от 10 давам. Една чушка от 5. Малко залича, като продължително. Люти сам, докато го дъпчеш. То на езика сам. Аз като човек, който обича лют, ще му поставя половин чушка от 5. Това е съшението. Не е лют. Люти ли бе? Колко чушки от 5 ще дадеш ти? Ще ядеш ти? 7. Не бе, той има от 0 до 5. Аз ще жертвам живота за 7. Значи от 0 до 10. 7. Това означава. Аз ще я дам някъде 2 чушки. Даже по-малко. Половин чушка. Това почти не е лютом. Той майка му се баря, ама няма. Това за мен, че го тръжа. Батмана е явно горе. Тихо е! Тихо. Една чушка. Някой тук правя подставка за ракетки. Още за ракети. Трябва ще купя на тон за чили. Така ми да бъде яко. Нека да продават пират. Как стара година. Колко чушки от 5 даваш за това? Две или три? 3. Аха. Аз половин чушка. Вече намалям и става едно. Гледай го нашия. Не обича лютото. Следващото видеоклип, че може ASMR. Не обикновено ASMR, само че това бе. Много залетяли. Тия климати си давам от... няма да пошла. Дават малко наводнение.
просто не лючи. Не, но. Нула става. Трас! Няма да е половин чушка. Не лютим. Не, лути! Този човек май се разболя Кои съм се разбудил? от чушколобия. Този човек е психично болен от чушколобия. Дай ми няколко чушки да ги изям. Швикна Бойко от тиквата и да ги изяде двамата. Ние ядахме чушки. И на него много му летеше. А кога ще ядем кисели красавици? Някой ден в моята къща. И ще снимаме. Не видим кое ще може да издържим. Да издаде повече кисели красни. Има специален буркан с най-кисели. Майко, ще сипим от сока. Да го видим кой ще изтърпи сока. Нищо, забравяме го. Два лют чушлака. Едното падна да... 5 люти чушнака. 13 люти чушлака. Безкрай люти чушнака. Спрем. Това е. Докато го ядахме, разбрахме. За мен вкуса ми е някъде 8 от 10. За мен 10 от 10. е 0 до 10. От 0 от 10. Люти чушки. 0 от 10 люти чушки, 10 от 10 чипса. Става си. Препоръчваме го. Купете си цял стейк. Да бе, 3 лева един такъв. Ами да, има 20 пачка, дай да ги изхарчат и те. Да бе, ще се. Запар! Добре хора, айде. Ние... Прекапах си езика. Ние ще спираме видеоклипа. Не се виждам. Нашия се прави на прасешко. Моля YouTube, не забранява видеоклипа. Ако ви хареса видеоклипа, поставете лайк. Споделете видеоклип, ще напишете коментар и абонирайте се за каналчето и цъкнете камбанката, за да видите нови видеоклипчета. Все пак след един и повече, даже месец, като не снимам тук видеоклип, ще вече След се 5 върна. години ще стане известен като Анди Студио. Абонирайте се за канала Александър Минчев Желев. Не Александър Минчев Желев. Добре хора, чао.